Здравейте, това е блендер, но не за шейкове. Искам да направя тюториал, така че се пригответе. Интонацията ми е странна и много се извинявам, но оборудването ми бе лошо. Винаги ще виждате в началото този прекрасен куп, може вече да сте запознати с него от поранни опити за работа с блендер, но все пак. За работа програмата ви предоставя няколко работни маси или по-скоро измерения за обработка, където може да срежете куба на две, да го отсветите или каквото главата ви измисли. Сериозно ли съм толкова необразована да кажа отсветите? Май да. Една от основните функции е тази за движение, или още казано Move. Може да я зададете при натискането и горе вляво в менюто са команди или с шорткът Ctrl-G. Моля ви, никога не правете тази адска форма, защото ми боде очите. Тя е причината всяка сутрин да се потя от страх. Сега е ред на командата въртене или Rotate. Както виждате, тя не прави нищо. Това се постига, благодарение на несръчните ми потни ръце. Може би ако бях избрала по-добра форма, щеше да проработи, но майка ми казваше само да си намеря по-добра работа. О, Бети, защо не стана счетоводител като баща си, ами се захвана с онлайн обучение? Сега ще видите едно важно меню, на което може би вече сте попадали при натискането на десен клавиш. Говоря за клавиша на мишката ви. Сега нека елиминираме проклетия куп. Ще натисна Shift-A, за да си избера нова фигура. Запомнете, Shift-A. Имате различни опции за 3D тела, основни са фигурите, камерата, светлината и арматурата. Да си вземем светлината. Избрах си точкова светлина, защото тя е най-използваният вид светлина. Ще ни трябва второ поле за работа. Воаля, аз съм умна. В началото е леко трудно да отворите прозорец, но за сега може да си поиграете с ето тези 4 кълба. Ще ги наричам сезонни кълба. Намират се във горния десен ъгъл до странната прозрачна сфера с 3 букви – синя, зелена и червена. По-нататък ще ви обясня функцията им. Сега ще променя фона, като отида на странната планета долу вдясно. Ще увелича стойността на светлината, за да се вижда повече. Опа, забравих, че нямам повърхност. Ще я обърна с клавишар и ще избера 90. В такъв момент обичам да използвам Scale. Караме да се чувствам добре. Имате опцията да смените цвета на светлината, например в червено. Бялото е много скучно, като за старици. Нека малко хорор да вкараме в тая работа. Сега ще махна и светлината. Чисто и просто я заменям с сфера. В долния ляв ъгъл ще забележите този съмнителен бутон. Натиснете го. Сега сте властелин на портокалите, т.е. на секторите. Просто трябва да задържите с ляв клавиш и да плъзгате. Нека направим сферата гладка. Това става с натискането на десен бутон върху предмета, след това избирате Shade Smooth. Избираме второто измерение с натискането на клавиша Tab или просто отиваме в менюто горе ляво. Edit Mode. Натискаме координатната точка горе, за да може успешно да изтеглим масата надолу. Не ме съдете, но това ми прилича на пърхотка. Много е дебела. Сега да й дадем малко външен вид. Трябват и багри. Отиваме на Material Properties и избираме New. Emission е перфектен за моята светеща пърхотка. Нека я направим жълта. Ще й добавя красив черен контур, защото защо не? Процедурата е лесна. Правим нов цвят в черно или нещо, което да се откроява. Избираме Backface Cooling. Трябва ни солидност. В папка Normal натискаме Fly. Или обърни, а после натискаме едно на материал. Въртим на Tightness и се появява една красива линия. За Бога, създадох лимон. Като я караме странната, нека да направим очи и уста на лимона. Ще си избера поставка. Натискам Tab, като това ме прехвърля в Edit Mode. Натискам Ctrl-R, за да ми се появи една светеща линия. Натискам ляв клавиш, за да я запазя. След това избирам едната половина. Като съм сигурна, че съм избрала трето измерение, избирам огледало при гаечния ключ. Това ще улесни работата ми. Препоръчвам да използвате функцията за рязане Ctrl-R. Режете. Селектирате с Shift.
След това да селектирате, като натиснете Ctrl-I. Натискате бутона Delete и с десен клавиш натискате Face. Сега няма да обяснявам действията си, защото ме мързи. Очите са наместени. Трябва ни свеж тъмен цвят. Но не този. Аз какво правя? Бебето има нужда от уста. Вземете тази свята кръгла дъга, която ще ви позволи да направите перфектната устна кухина. Не ме съдете, но просто ще скипна половината от видеото, за да не бъде 100 часа. Воала! Ще обработим и небето. Перфектно. Ще добавим и рога. Трябва да бъдем прецизни, не искаме работата да бъде напразна. Изглежда точно по начина, по който си го представях. Сега да направим малко терен, защото анимация не става току такава нищото. Пурпурна плочка. Нека още една. И още една. Обичам цветовете. Инженерите работят с поглед отгоре. За тази цел натискате величината Z на прозрачната сфера. Често е в син цвят. Моля ви, направете всичко точно по начина, по който аз го правя, иначе компютърът ви ще гръмне. Ще добавим контури на плочките. Нали си спомняте как го постигнахме? Първо избираме командата Backface Cooling, отиваме при отверката, избираме Solidify, зачеркваме Fly. И отбелязваме на материал първи, когато това е направено, отиваме при Tightness и увеличаваме с плъзгане на мишката. Не забравяйте, трябва задължително, ама живото необходимо да добавите втори материал, който да служи за контур. Ако не го сторите, вие ще умрете. Добавяте втори материал, после Backface Cooling, после на гаечен ключ избирате Solidify, после Fly. После на материал 1 и накрая на Tightness въртете. Ако не го сторите, умирате. Сега да направим дърво. Започваме с листата. За стъблото ще ни е необходим цилиндър. Искам да намалите броя на ъглите, защото това е стилуал поли и по изискване трябва да има малък брой полигони. Ще използвам скейл или казано Ctrl-S. Трябват клони. Готово. Сега намествам клонът на различни посоки. Питате ме как му направих малки копия. Ами просто натиснах Shift-D. Сега да оформим подобно на дървесната корона наша импровизирана. За целта задължително ще ползваме снайперистката точка. Имам предвид просто точката горе. Започнете да пипате пивкията бавно. Продължавайте, тя не хапе. Това е много satisfying. Ще направя още контур. И още листа. Трябва да стоят добре.
Искам да направя контура малко по-специален на цвят. За целта ще отидем в менюто Shading и ще селектираме цвета на контура. С Shift ще отворим табло, което ще ни позволи да вадим дъски за смесване на цветове и създаване на нови. Пишем градиент. Градиентът е за самото смесване или комбинирането на няколко цвята на едно място. Лично на мен ми е фаворит. Сега ни трябва Color Ramp, тя е цветова рампа, която позволява на ползвателя да има ясна представа за цвета, който ще ползва. Сложете градиента зад Color рампата, иначе няма да се получи. Изберете цветове. Пробвайте стойности. Красиво е. Да се върнем към анимацията. Но първо да придадем на дървото малко по-привлекателен вид. Винаги запазвайте. Иначе ще умрете. Да го кръстим по хубав начин. Нека да е нещо запомнащо се. Например, забравете какво написах. Готови сме. Сега ще ви покажа кое е камерата. Ето това нещо. Красива е, нали? Сега ще ви покажа бутон, с който да видите какво се вижда през камерата. Това камера. Това камера отстрани. Нагласете я. Сега извадете линията на времето. Не се шегувам, така се казва. Нагласете още малко камера. Започнете да слагате кейфреймове. Ето тези оранжеви точици. Натиснете бутона L и изберете една от опциите. Сега да анимираме самата пърхотка. Препоръчвам ви, ако правите кейфреймове на обект, който ще се разтяга в пространството, да включите опцията Scale, за да запазите разтяганията. Отначало не правете много сложни движения. Изисква се време и желание да се научат някои неща. Нека направим трактенето на листата. Дървото обича да танцува. Сега да прегледаме цялата анимация. Толкова е тъпо. Сега да нагласим малко други неща. Отиваме при това нещо. След това пипаме рендера, филпоинтът също. Ако са на такава стойност, процесът за рендване, т.е. записът, ще трае за такава анимация поне 30 минути. Настройте ги поне на 4-5 или максимум 7. Друго няма да ни трябва. Ако слезем надолу, ще видим това. Ще ползваме диаграмата. Какво за Бога се случва там горе? Да, стига толкова. Казах стига.
Запомнете, ние ползваме опцията EEVEE. Cycles е леко странен и за low poly анимация е прекалено добър. Помогнете. Последно трябва да настроим проекта да се свали във формат видео. Отиваме на мини принтера и избираме FFM формат. Ако изберем друго, видеото ще се запази на много снимки. Избираме наш фолдър и продължаваме. Горе вляво избираме Render, Animation. Избирате точно Animation, не снимка. Не правете същата грешка като мен. Благодарение на това, че намалихме количеството рендване, ние съкратихме времето. Резултатът. Baba Bowie. Baba Bowie. Бъдете здрави!